TikTok. Много нашумял, голям хит. Е, защо не? Това е 21 век. Така твърдят. Да. 21 век за технологиите. Втори, трети преди новата ера за обществените отношения. Така като че и тази присъда са ни отредили. Какво се случва сега в социалните мрежи? Вижте, значи ние трябваше да открием седмицата. Mm-hmm. А днес е четвъртък, чак сега успявам да влезе. Горе-долу към закриване на седмицата отивам. Но аз съм възмутен. Крайно възмутен съм. Какво ви възмути, господин Паскалев? Някаква закачка има в ТикТок между Радостин Василев и Волен Сидоров. Какво се случва? И изведнъж виждам намесен Алфа, телевизия Алфа. Радостин Василев намесва телевизия Алфа, което за мен беше, да ви кажа честно, шокиращо. Господин Василев е наш чест гост. Да, винаги е получавал... Когато има и казва нещо интересно, винаги сме му давали трибуна. В изборната кампания също. Когато си отредиха партията, също. По различни форми господин Василев присъства в нашата телевизия, което е напълно нормално. Защо онзи ден каза, че след като те, видите ли, с Волен си имали някаква закачка в социалната мрежа, телевизия Алфа е спряла да го кани. Няма такова нещо. Твърда, че такова нещо няма. Просто към момента господин Василев не е толкова активен, за да, и аз не виждам някъде да има да каже нещо на обществото, по-съществено като народен представител, каквото е качеството му, за да бъде поканен да го разясни от ефира на телевизията. Да, иначе той винаги е имал тук. Вижте, аз нямам проблем, ако на господин Василев му харесва да идва в нашото студио, а предполагам му харесва, защото когато той е тук, целият екип на телевизията се забавлява, даже са му нещо като фенове. Сега дали ще гласуват за него в бъдеще или няма, няма значение. Но просто хората тук му се радват, включая и аз му се радвам. И някак си доста обидно ми прозвуча, че ние не го каним, видите ли, защото той си имал някаква закачка с господин Сидоров. Ама то с господин Сидоров закачка си има и Боян Расата. А ние Боян Расата сме го канили, докато го пречупа да дойде. И то в някакви лични отношения, защото години наред сме съратници с него. То беше чудо да дойде. Ето, дойде. Към него имаше уважително отношение. Както към всеки, който идва. Разбира се, независимо каква е редакционната политика на телевизията, господин Расата спокойно си говореше своите проукраински разбирания, проазовски разбирания. Той не беше от никого обиден в телевизията. Не, задавах не беше атакуван за това. Телевизията му даде свободата на словото. Човека така си мисли, така си изразява. Ние сме достатъчно коректна телевизия. Ние сме просто телевизия на истината, както го пише, но сме и телевизия на свободата. Всеки е добре дошъл при нас да изрази мнение. Господин Костадинов, дед Копейки не му викаха... Да, имаше някакъв... Така не разбрах да. Защо точно този прякор. Бе, но то може да е центов са, ама айде, все пак трябва да сме уважителни към хората. И превалутирането също. Да. Ние сме го канили нееднократно. Той каза, вие сте партийна телевизия, вие сте на телевизия, такава, така. Бе, хубава сме такава. Ходи си по американските и по английските медии, BTV и Нова. Говори си оттам колкото искаш. Ние на сила, въпреки че минава всеки ден покрай нашата врата, на телевизията. Няма го дръпнем, вържеме тук на стола да говори. Няма. Тук все пак, пак е интересно, че предпочита да ходи в медиите, които нарича чужди агенти. За мен това винаги е било странно. Може пък да иска да се бие на чуж терен. Аз не го виждам как се бие на наш терен български. Така му ли е на чуж, но да продължим напред. Значи тук са се чувствали комфортно Михаил Константинов.
който също имаше някакви публични закачки с господин Сидоров. Да. Господин Константинов никога не ни е отказал да гостува. Даже следващия ни гост, Михаил Мирчев, да не изборявам, Румен Гечев. Сега това, че от психодесния сектор не искат да дойдат, от ГЕРБ не искат да идват, от ДПС пък да не говорим. Това е техен проблем. Нашата телевизия е коректна към всички. Това, че телевизия Алфа е в патриотично-консервативния сектор, като убеждение, като ценности, не означава, че от ефира на телевизията не могат хората да изказват мнение, което защитават и идеология, която изповядват. Напротив, ние сме като древноримски форум, на който всеки може да излезе, да каже каквото има да си каже и да получи едно уважително отношение от телевизията. Ето, примерно, господин Расата, който проукраински настроен, той тук видя такъв комфорт и той го отбеляза. Самия господин Расата отбеляза, че не е очаквал толкова комфорт в телевизията. Вярно, след това по телефона и наживо, вие бяхте свидетел, от фенове на телевизията получи голям дискомфорт. Така е. Много ми се карах, заплашвах и така нататък. Но това е положението. Една телевизия трябва да бъде коректна спрямо всички и да дава трибуна на всички. Ние не сме нито телевизия на ЦРУ, нито телевизия на МИ, нито имаме външни продукции, финансирани от МИД или от МОСАД, нито пък си имаме хора в политиката от телевизията, нали, които един дявол ги знае. МИД, МОСАД, МИ-6, всички, които ги... за Лурер си знаеме вече. Те го финансираха накрая, той сам се финансира. Така обичат. Да. Знаете ли, имаше един вид на времето. Вуд е станал полицай. И първия месец не ходил да си вземе заплатата, втория месец не отия. Накрая Терезето отия при шефа на районата и вика: Дорайло, началник, Вуд е не си взима трети месец заплатата. И началник вика: Вуд е да си яви веднага по служба. Влиза Вуд вътре, тогава, нали, МВР беше военизирано, козирува, рапортува и шефа му вика: Вуд, ти шо не си взимаш заплатата, вика, от какво живееш? И той вика: той заплата ли е имало? Вика, как ме накрана? Мис и Моти сте ми дали една униформа и една палка, мол там нататък сам да се оправям. Човек е опрадък. Не знам, господин Лорер, колко е като Вуд, ама явно тук, който е независимо, еврей или какъв е. Плюс неговото си, което е доста така математически неиздържано, защото аз, доколкото знам, при тях в математиката няма минус, има само плюс. От как си стана депутат, вика: я мой сам да се оправям. По-новому това би се възприело като предприимчивост и иновации от страна на Вутето, който е гледал да спести държавна пара. Така биха го изтълкували. Троши главата с една бухалка, дали се приеме като фитнес? Ми не знам дали може да се приеме като гимнастика за черепно-мозъчната кутия, например. Не знам дали... Не, черепно-мозъчна терапия. Масаж. Това е скъп. От тайландски масаж ще минеме на шопски масаж. Може да се окаже, че в Брюксел харесват част от тези инициативи, но там така ги виждат нещата. До един момент има корупция, после няма. До един момент има проблеми с върховенството на закона, после няма. Този момент е идването на либералите. Може би ако либерали бяха на власт във времето на Вуте, това ще ще да бъде предприемчивост. Идването на либералите е два века. Идването на либералите докара Първата световна война. Първата световна война премина във Втора световна. Не знам защо и викат Първа и Втора, като тя си една. Дойде Студената война, което си едно примирие. И сега като го гледаме, ще ни докарат до трета, ама май няма стане. Няма. Наблюдавам един парадокс. В Германия се организира майдан на опозицията. Да, протест срещу опозицията. Срещу опозицията. Хора излизат и протестират... Да, само либерал мога да го измисли. Хора излизат и протестират срещу някой, който не е на власт.
Някой, който не взима. Да. Колко пък да не е на власт, като в Германия проучванията показват, че той ще дойде на власт. А, той ще дойде, но за какво протестираш в момента? И е по-лошо. Защото те в Германия, и не само в Германия, и в Франция, и в Италия, и в Австрия, дори в една хърватска и Унгария, разбраха, че каквото и да правиш вътре в държава членка на Европейския съюз, каквото решат брюкселските зелки, това става. Защото регламентите, това са законите на Европейския съюз, но хитро наречени регламенти, те са над вътрешното законодателство. Реално, всяка държава, включая Германия, която не знаем вече към кой си е загубила суверенитет, към Съединените щати или към Брюксел, или те горките, там са най-зле. Може би и затова там се прави майдан на опозицията. Впрочем, тук даже се протестираше, управлява срещу управляваше, но ние винаги сме някакви новатори. И тук точно се получава следното. Те разбраха и ще спечелят европейските избори. И ще променят Европа от Брюксел, като отменят всичките тези свинщини и отнемане на национален суверенитет и даване на националното законодателство на банките и корпорациите. Това е в сърцето на новия политически, новата политическа ситуация в Европа. Здравите сили като алтернатива за Германия, Национален фронт на Люпен в Италия, в Франция, Салвини и Мелони в Италия, Орбан в Унгария, виждаме Холандия, виждаме какво става Словакия, Хърватска и цяло всичките избранници, същите ще продължат в следващия парламент. Те ще променят Европа. Европа, в която американците няма да имат колониален статут на колонизатор, в която в центъра е човек с истинските човешки ценности, а не корпорациите и банките. Затова те изпадат в ужас. Защото, виждате ли, ако си гей, ако си трансхуманист, ако си всякакъв идиот, към тебе имат дори финансиране като към инвалид. Те имат повече права от инвалиди. Горките инвалиди ние не можем да им помогнем да живеят човешки, но тия имат права. Повече от тях. Не, света трябва да се върне обратно в своето естествено състояние. Няма как. Нахалото на часовника го знаем. Като отиде много в една посока и те натегнат пружината, те се натегнали до край, връщането ще е помитащо, докато се постигне в състояние покой. Така че либералите вече 150-200 години се опитват, ама този път ще бъде техния край. Като че ли остава много малко време до точно този момент, същите тези банки, корпорации... 6 юни! Същите тези банки, корпорации, всички тях, за които говорим, те са тези, които обичат да няма свобода на словото, да няма плурализъм в мненията, да няма... Ето ви сега свобода на словото тази сутрин от Нова телевизия. Уха, имало е там свобода, не са пуснали. Еми, докато си спих кафето, си причиних тая болка. Гледам ги, събрали се, Шулева, Центъра за икономия. Абе, всички тия, които ни се сипаха последните 30 години. Моля ви, те били специалисти, които ще дадат сега рецептата. Значи, те ни докараха демографския колапс, защото ние сме в демографски колапс. Те докараха обезлюдяването на малките населени места. Те докараха неграмотността на децата ни, производството на едни дебили. Да се чуем по колко учители да им нямаме, като нямаме учители, да правим такъв кастинг, като че ви е за главна роля в някакъв холивудски филм, за да го разбера аджеба на какво ще ми учи детето, а не само да си хвърла парите, които едва ги изкарвам. И тия сега ми казват как те ще ли доправят всичко. А е голяма наглост. Ма много голяма наглост. Ма те всичките експерти. Между другото, да, преди да приключим, защото трябва да приключим, имаме страхотен гост след мене. Да. Много по-умен, много по-интелигентен от мен, имаш повече какво да каже. Се обърна само към господин Радостин Василев. Господин Василев, вие винаги сте добре дошли в нашата телевизия.
Господин Костадинов, вие също. Госпожа Нинова, вие също. Стига само опозицията, която в БСП сме показвали, защото си помислят, че имаме някакво отношение в семейните ви войни. Всички сте добре дошли. Към всички ние ще се отнесеме коректно и с уважение към техната идеология. Дори да е извратената неолиберална. Заповядайте. Но моля ви, не ни изкарвайте такива, каквито не сме. Мирослав Паскалев, програмен директор на телевизия Алфа. Благодаря ви, господин Паскалев. Аз ви благодаря, че ме допускате от време на време до студиото и ставам малко на хълм. Не, много благодаря за интересния разговор. Ще го продължим в следващите издания. Сега ще направим кратко прекъсване, защото нашия следващ гост е вече при нас и след минута-две ще сме отново в студиото.